шанса да попадне на спекуланти е голям, просто защото спекулантите са голяма част от пазара в момента. Ти стоиш, наблюдаваш пазара и виждаш, че един имот се застоява 3, 4, 6, 8 месеца на пазара и си казваш, тук шанса ми да бутне 10 евро цената. Е много по-голям, отколкото на офертата, която излезе първата седмица. Ти ако отидеш и му кажеш, здрасти, да, ти дам 10-15 хиляди евро по-малко, няма да плащаш комисионна и той е готов. Тая спекулация вече, тя е гадна за продавача. Продавача сам се е поставил в ролята да бъде жертва на такава спекулация. Ти го продаваш за 100 евро и те ти казват без 75 и го купувам. Ако искаш, аз ги имам пари, стоя и, ти, и ти, и, ти, примерно му отказваш, звъниш му след две седмици и той ти казва му останаха 70. Те не искат да го ползват, искат да го продадат. Свързват се с него, той вижда апартамента, той ги пита колко пари искате. Те казват Хикс И той казва: Добре, ще го купя. Yeah. Сумата е по-низка от това, което тия хора могат да вземат. Тук етичното действие е да кажеш: Хора, апартамента може да го продадете на Хикс плюс еди колко си. Подкаста на различния брокер търпи своето развитие. И тук е момента, в който искам да ви поканя на първото заснемане на епизод на живо. В този епизод ще имате възможността да видите гост-лектор, който е с изключително добре развити търговски умения и може да ви помогне вие да развиете себе си като успешен търговец, без значение в каква е сферата, в която работите. Ако сте брокер или планирате да станете брокер, това събитие ще е много полезно за вас. Ще има пет теми то ще се проведе в началото на месец декември. Така че ако искате да получите повече информация, свържете се с мен. Поради простата причина, че първото събитие ще е ограничено само за 50 човека. Като крайната цел е да имаме концентрирано и фокусирано събитие, без да се размива с странни въпроси. Така че за повече информация, NHFBG, Добре дошли в подкаста на Различния брокер. Днес ви чака един много интересен епизод, поради просто причина, че ще обърнем поглед към най-сладката част от сделките с недвижимите имоти, а именно спекулациите. Тук вече въпросът е дали това е най-сладката част или е най-опасната част от бизнеса с недвижими имоти, зависи от коя страна на спекулацията стоиш. Ако ти си продавача, който си продава имота за 30% повече, тогава, нали, за тези спекулацията е нещо страхотно, обаче ако ти си продавача, който преговаря с спекуланти, честито, губиш пари. Така че а, няма да проточвам повече въведението. Казвам добре дошъл на госта ми. Цецо, благодаря ти, че прие поканата да участваш. Аз ти благодаря за поканата. Може да разкажеш малко повече за себе си, да може зрителите да те облекат в образ, защото аз не представям гостите си. Ако, ако погледнеш всяка една серия за всеки само казвам името, му, той да си избере рамка, в която да го познае зрителя. Светослав Христов се казвам аз. В бизнеса съм от 12 години вече. Минал съм през различни етапи от брокер, в найеми, после продажби, направих агенция, направихме голям екип, в момента сме доста по-малък екип, Uh, в личен план съм семей с едно дете на 4 години и половина. Е. Аз имах един гост в подкаста, доктор Вален Везиров. Той се занимава в смисъл, той прави 3D модели на, на черепи, като те са, идеята им е да бъдат помагала в университета. Защото mm. вика, нали, имах един проблем, защото те ползват истински черепи там. И той казва, имах един проблем, защото аз обичам да спада късно. Отиваме и на мен ми се падат тия, които са най-много изтървени, с най-много щити. Ти не можеш да, да придобиш знанията, които трябва да придобиеш. И той е намерил вариант, в който да ги направи перфектно копия на 3D принтер. И той казваше едно нещо за децата. Детето, ти си ти се справил като родител, ако успееш да го научиш да не убива. Той трябва да е основното нещо, на което трябва да го научиш. Всичко останало, живота ще го научи да го минава такъв какъвто е, защото в крайна сметка ти в момента, примерно, си на 30 и няколко години, ти живееш живота такъв, какъвто той се е сблъскал с тебе. Обаче, да предадеш това нещо към детето си едно към едно, може би няма да най-доброто решение за него, защото света се развива постоянно. Затова, не убива ли, всичко е точно. От там нататък е да. неговия път. <laughs> може би свалям границата, не знам. Всеки да се направи <laughs> неговия си извод. Ванюс има неговия неговата си философия да мисли по този начин. Обаче, като каза, надявам се да, да не е невъзпитан. Моята дъщеря и тя е на 4,5 на почти. И знам какво е. Да. Разбираш ме, да? Да, да, да. да. А... интересно, интро... каза ли агенцията, че се казва Антрени Движение? Антре, а, Антре В смисъл, на който му е интересно, може да влезе да се намери контакт. Така като неща. коридор. Да, да, да. Аз като влизах, вие точно тогава бяхте направили. Или малко след това я направихте. Не знам от кога я бяхте направили. Сега ще станем на 7. Сега ще станете на 7. Не, да. Значи, аз след като бях влязъл, като я направихте, антре, викам това много интересно. След това и колеги направиха квадрат. Викам ето поредното интересно. В смисъл, ти били си красиво примерно агенцията Балкон? Да, обаче, изпъкваш пред другите, други антрета няма. Това искахме да направим, защото като мислехме име ти искахме да избягаме от real estate, недвижими имоти и стандартните, които се слагат на А пациентрето е входа в имота. Оттам да. тръгна идеята. Да. Измисли го пена наша позната, която така що не се казва. Антрей в началото на мен и прозвуча странно. Странно, да. Но после като го навързах, това е входа от тук, влизаш, няма го real estate. Тия е традиционните неща. така готино звучи, Пошки си го върта в главата Антрей, Антрей, Антрей. Действен. И тръгна. Ние като направихме с Димитър Граховски първият ни проект беше Максимум недвижими имоти. Помня, да? да. И целта беше не, да е асоциацията Максимум имоти в смисъл да има такава асоциация името. <към> и отворихме имот БГ, нашия регулатор за недвижими имоти и за обяви и за агенции. Отворихме секция агенции, отворихме на Максимум и да потърсим да има такава агенция с такова име. Да не да се дублираме. Отворихме търговски регистр и нямаш такава агенция. И тук преди една-две години отварям им отбеки, Случайно е така, защото видях и ни колеги си направили максимум с две ата. И си. викам, супер. Викам, чакаш отвора на МДВ да какво става. И намерих 13 копия на максимум. Дали е с две ата, дали е с две ота, дали е с две мъта, дали е... Или, примерно, има една буква сменена. Това трябва да го приемаш като ласкателство. Да, обаче за зрителя, да, той да разбере, когато една агенция, примерно Антре, се наложи като марка сред колегите, коректни колеги, които примерно работят с тях, проверяват си имотите, всичко си им е окей, okay, не, не, използват некоректни практики. Другите почват да имитират името и за да могат да достигат до огледи, защото примерно, те, те, прилагат некоректни практики. Да. И тогава се роди Нейчев БГ и вика маря да копират. Ще да купират, да. Вече съм, вече съм скучен, заложил съм името си, yeah. да купират. А, за спекулациите, защо? защото поканих да поговорим, са, аз обичам на такива теми да си говорим с колеги, поради просто причина, че те имат а, опита. Не, трябва някой с опит да може да вземе от опита, защото не, ти ще, това, което кажеш, то ще е като сентенцията, като парфюма на опита ти. Надявам се да успеем да го какво, предвидим. Какво си мисля аз за спекулациите? Примерно, ако разглеждам един продавач, той излезе на пазара и, и според тебе продавача в момента в който излезе на пазара, може ли да попадне на спекуланти първата седмица? И каква е шанса да влезе <coughs> в сделка с тях? Може. Шанса да попадне на спекуланти е голям, просто защото спекулантите са голяма част от пазара в момента. Ако искате да ме подкрепите, може да ползвате услугите ми. Какви услуги предлагам в сферата на недвижимите имоти и кредитирането, може да намерите в сайта ми, линк към който има долу в описанието. Също така бихте ми помогнали, ако ме свържете с ваш приятел или познат, който има нужда от някои от моите услуги. Тук е момента, в който искам да ви анонсирам моята менторска програма тя е насочена към брокери от цяла България, които искат да повишат резултатите си. Ако искате да получите повече детайли, посетете сайта ми и се свържете с мен. Шанса да попадне на спекуланти е голям, просто защото спекулантите са голяма част от пазара в момента. Може да попадне на тях по всяко едно време. Тук обаче по-скоро трябва да отговорим според мен е първо да тръгнем от там какво е спекулация. Супер. Защото Мисляки за това, какво е спекулация, вредни ли са за пазара, спекулантите или не са, аз лично за себе си стигам до извода, че има два вида, която едната е етична, другата не етична. Разликата в двете е морала, който прилага човека, който ще упражнява спекулацията като инструмент. По дефиниция четох много различни дефиниции на това, какво е спекулация. Основното, върху което се въртят, е, че това е нечестна. Печалба, голяма, за кратък период от време, основана на препродажба, дефицит на стока. Тоест, конотацията с която се разглеждат спекулацията е негативна. Загаля, нечесна да. е продажбата, да. за относително кратко време е, голяма е печалбата, корисна е. Тоест, конотацията на думата е негативна, оттам хората приемат спекулативните действия като нещо лошо. Замисли се защо? Защото някой без да влага усилия иска да изкара пари. И това не се приема добре, нали? Ама това така ли е? Ами... Не, виска, в... Наистина ли не влагаш усилия? Да. Зависи. Защото, както каза има видове и видове спекуланти. И, примерно, единият вид спекуланти, който аз виждам, а, това са спекулантите, които познават изключително добре пазара. Това, в, това сме включително и ние брокерите. Ти стоиш, наблюдаваш пазара и виждаш, че един имот се застоява 3, 4, 6, 8 месеца на пазара и си казваш, тук шанса ми да бутне 10 евра цената. Е много по-голямо, отколкото на офертата, която излезе първата седмица. И, и, отивайки на офертата, която е излязла примерно преди една седмица, ти знаеш, че предложиш 10 евра, шанса да ти мине офертата е много малък. Защото най-вероятно има други хора, които примерно ще предложат да, без 7 евра по... Смисъл, да предложи 3 евра по-добра оферта от тебе, той ще вземе сделката. Mm. Шансът да ти приемат оферта е ничтожен. Обаче той, който стои примерно 3-4-6-8 месеца на пазара, очевидно на него никой, никой, нищо не му предлага. И... По някаква причина. Да, има, има някаква причина нещо да не се има, случва. Има някаква причина. Да, обаче ти ако отидеш и му кажеш здрасти, дай те дам 10-15 хиляди евро по-малко, няма да плащаш комисионна, и, и, той е готов. В смисъл, шанс е там да ти мине. Тая спекулация вече, да речем, тя е гадна за продавача. Обаче, Продавача сам се е поставил в ролята да бъде жертва на такава спекулация, избирайки или кофти реклама, или избирайки кофти цена на имота си. В смисъл начинът по който той е подходил в, в, към пазара, Сам се поставя в условия. Го е направил жертва на, на спекулантите. И в този ред на мисли, примерно, отиваш ти, виждаш един имот, който стои на пазара, предлагаш му спекулативно ниска цена, съгласява се, ти го капарираш и го препродаваш преди изповядването още. И правиш и 10 000 евро, примерно. Пример. Е така. Това, което ти си направил като усилия, е да познаваш пазара. Нещо, което се оградил с а, години. Да знаеш къде ще се продаде имота, къде няма да се продаде имота, а, и, и се възползваш от тия твой умения. Обаче, има такива хора, които те не са брокери. Които в годината правят две такива сделки, той си изкарва парите и той просто не работи с нищо. Така че на на е, дали нищо не прави, да, той в този случай нищо не прави. Иначе има друг тип спекуланти, които са хората, които според мен практикуват стратегията фиксен флип. Това е друго. Да, защото там търсиш добра цена на входа, за да можеш да направиш ремонта и да продадеш апартамента. Тоест, опитваш се да си гарантираш печалбата при покупката. Влизаме. Да ме разбереш правилно, защото начина по който ти говориш, каза едно изречение, става жертва на спекуланти. Тук и ти автоматично тръгваш към това, че спекулантът е един лешоят, който ще грабне жертвата. Да. Yeah. И ще я изяде. Първо, четох едно интервю в Валенсия, понеже явно там спекулата върви много. И заместник мета в едно интервю нарича спекулантите лешояди. <рък> които лешояди отнемат изходното право на всеки един гражданин да има собствено жилище. Тоест, тук мисленето за спекуланта е, че спекуланта убира пазара. И продава на по-висока цена. И съответно за нормалния човек, който няма това, което ти казваш: познанията, опита, не, няма уменията на да го направи, е да е на него му е трудно да е спекулант и съответно заради това, че спекуланта е дигнал цената, той няма възможност да си купи жилище. И как го регулират там, като дигат данъците? Що се случва това? Защото живеейки в една общност, всеки един от нас е част от тая общност. Едни с повече умения, с повече пари, други не. Уменията и парите не винаги върват една да. ръка за ръка. И трябва някой да регулира процесите. За да може, защото държавата, каква е, е целта, тя трябва да, ги, да гарантира една екзистенциална минимум. Което от това е да има всеки възможност за достъп до жилище. И съответно местната власт дига данъците. Да. За да може да ограничи спекулите. Тук в България го има същото. Колко данъци, примерно, знаеш какви са данъците? Имаш 10% печалба, пак, ако направиш определен оборот, трябва да се регистрираш по ДДС като физическо лице. Пак, ако не искаш да плащаш, трябва да държиш имота, за да можеш да не го изкарваш на пазара на по-високата цена. И така, и така, и така. Мисля, че за, за да те да регистрират по ДДС като физическо лице беше 3 сделки за две години или, или не. <към> три сделки в една година или три сделки за две години и те регистрират автоматично, защото смятат, че ти търгуваш и просто си плащаш данък на печалба. Нали? Тук не сме да кажа нищо, защото съм говорили, говорил съм с няколко човека, включително с човек, който е работи в НАП. И за, застъпват се различни закони, различни практики и няма точен отговор. Или поне аз не го разбрах точния отговор. -де -де е, но поначало ДДС-то е по оборота. Тоест ако надхвърлиш 100 000 печалба. А. В рамките на определено време. Даже като физическо лице. Като физическо да. лице. Да. А, да, що тръгна да ти го казвам това за... Лешоядите. За лешоядите. Защото дори ти тръгна с тая негативната да. конотация. Обаче при фиксен флипа, което също ти каза да. тук няма негативна конотация. Да. А, гледайки... Ти добавяш добавя стойността. Да. Ти добавя стойност. Купуваш един апартамент, вкарваш времето си, усилията си, парите си и правиш нещо по-хубаво. И предлагаш на пазара нещо по-хубаво. За определена цена. Който иска, ще я плати. Но улесняваш клиента. Затова в момента ти сам знаеш, че направен апартамент е златна мина. Да. Защото ху... скъпи са майсторите, няма ги. И да ги намериш, може да береш доста нерви. Ще береш ядове със сигурност. И съответно за това, че някой е положил усилия и придал стойност, е нормално да получи пари за това нещо. Да. Ма виж сега, то това си е... Ти, ти влагаш усилия да го намериш е апартамент. Значи, ако беше толкова лесно да намираш подценени имоти или имоти, на които ще мине офертата, ме то всеки... Никой не аж да се опакува, че е висок пазара. Защото нали, тук пак са, отиваме. Аз, аз, му вложих в смисъл негативна конотация, в смисъл вкарвам продавача в ролята на жертва, нали? Защото там си говорим за някой, който няма да добавя стоеност. Примерно той, той, следи пазара. Аз, аз примерно как виждам целият процес по продажбата на един имот. Най-голям шанс да вземеш висока цена имаш в началото. Препродажбата. От 10 до към 40-тия ден. Да речем, даже, даже на този пазар 40 са много, обаче да речем в началото на процеса имаш шанс да вземеш най-висока цена. Hmm. Защото тогава какви клиенти идват предимно? Идват хора, които имат нужда от жилище или това, ще има първо жилище в живота или примерно иска да купат за инвестиция. В смисъл, водеща е нуждата. И ако ти предложиш нещо качествено, можеш да се възползваш от емоцията им и да вземеш по-висока цена на продукта си като преминете тия хора, които са се офорията, почваш да виждаш едни хора, които идват, които се има тая да сделка. Се има тая да реш купат твой имот. Mm. В смисъл, те познават конкуренцията, обикалят района, няма го фактора спешност, нямат особено висока мотивация. И, и с тях вече по-трудно ще направиш сделка на добра цена. Обаче, свършат ли и този тип купувачи, почват да идват ония наглите купувачи, които ги имат парите и ти казват, ти го продаваш за 100 евро и те ти казват без 75 и го купувам. Ако искаш, аз ги имам пари, стоя и ти, и ти примерно му отказваш, звъниш му след две седмици и той ти казва му останаха 70. И, и този е тип спекуланти, те са кофти спекуланти. Не? Обаче, те Знаеш ли път... за мен кое е кофти спекулант? Кое? Кофти спекулант е този, който не е етичен и не действа морално. За мен от тук идва разликата, коя е Правилната, добрата и неправилната, лошата спекулация. Идва от морала и етиката. Ще ти дам пример с наш колега, няма да казвам имена, който ми разказва следната история. Негов познат почива, наследниците му разбират за апартамент, който той е имал и който той е ползвал. Те не искат да го ползват, искат да го продадат. Свъзват се с него, <към> той вижда апартамента, и той ги пита колко пари искате. Те казват Хиксум. И той казва, добре, а ще го купа. До тук нищо лошо, нали? Е, да, има лошо. Сумата е хикс. HX... Симат, Сумата е по ниско от това, което тия хора могат да вземат. Да. Тук етичното действие е да кажеш хора, апартамента може да го продадете на хикс плюс еди колко си. Ако искате, ще го изкараме на пазара, аз ще си взема моята комисионна и ще са доволни. Ако не искате да го изкараме на пазара, искате бързо или нещо, тая цена, която казвате, мога аз да го купа. Тогава етично, тогава картите са на масата. Но когато ти премълчаваш, използвайки знанието си, да. с цел печалба, тогава влизаме в дефиницията. И, и пак, смисъл, Влизаме в дефиницията, обаче пак може да не го приемем като лошо. Защото в крайна сметка ти материализираш знанията си. В смисъл, ти, айде, информацията не съм съм са, не възм. знанията. Информацията За мен е си. лошо, човек. За мен е лошо, защото ти използваш знанията си с корисна на цел. Ти не си честен. Да. Ако си честен и кажеш, да, това може да стане за хикс плюс, ако искате, аз ще го купа на тая цена, окей. Okay. Да. Въпросът е, нали, че тук вече влизаме в а, една друга, а, едно друго русло. Че, примерно, ти, те идват при тебе и ти казват, примерно, за този апартамент искаме 100 000. Ти им казваш, окей, аз ще го купя. Това е момента, в който те ще имат парите, възможно, най-скоро. И, примерно, ти им казваш, аз мога да ви продавам апартамента за 120 хиляди. И да ми платите редовно комисионно и да не се да за в смисъл. Аз няма да го купувам тогава. Обаче, да речем за 120 хиляди ще трябва да изчакате 3 месеца. Опция ли ви е да изчакате 3 месеца? Или имаш нужда от парите утре? Да. Това, той е тип, тип спекулация. Погледната така, да, окей. Обаче в другия смисъл. а Абе, вижте сега, в крайна сметка, всеки си всеки си преценя на колко пари да си продаде. А, ако беше нещо толкова престъпно, нямаше ли трябва да е забранено от закон спекулацията? Абсолютно. Защото ти, ако си, ако си един купувач, сега всички купувачи, които гледат подкаста, искам долу в един коментар да ми кажат, ако тия примерно, имат бюджет 150 000 евро и знаят, че за техни 150 000 евро могат да купат 300 апартамент. Обаче, видят същия апартамент за 110 000 евро. Ще кажат на да е собственика, човече, бъркаш са 40 000 евро по ниска цена Или, или по-скоро ще се кажат, е, сега изгледа е слънце на моята нива. Преди да почнем, разказах ли ти историята? Преди да дойде, получих да. имейл, че ще ме съдат. Да. А, разкажи за какво ще съдат? Точно за това, което ти казваш. Собственика е реши да си промени цената. Собственика реши да си промени цената. От, От което на. Нали? Цена Хикс стана Хикс. Плюс. И купувачът иска да седи тебе, защото, нали, ти си в сделката и той вижда, че той не може да повлияе на продавача. Да. И иска да се насочи иска да да към имота. Някой. Той иска да купи имота. Аз го разбирам. Да. Вкарал е мерак, желание, да. сантимент и всичко. Да. Няма лост, по който да, да. да го направи. И се хваща за това, което е чувал, че се прави, ще те съда. Да. Защото иска да купи имота. Аз а може разбирам, са, че не го прави с... Може да се опитва да ти управлява мотивацията. В смисъл ти, ако се почувстваш оплашен, че той ще съди, да почнеш да притискаш собственика едва ли не, да, да му договориш по Ама рацията. аз какво мога да... Нищо какво ще накарам някой да се продаде имота? Има, има, го и другото нещо. Някой колега може да ти е подлял вода, да е казвал на продавача, аз имам клиент, зери колко си пари. Каквото и ще да е станало, това е друга тема. Това, за да. което го вметнах, е това, което ти каза да. тук. Що... виждаш един имот на определена цена. Искаш да, да го купиш и, и влизаш. Ти... Няма това... да да кажеш на собственика, бе, цената ти е повече. Ама това е купувача и смения. Това са две различни неща. Бе. Ще ти кажа едно нещо и сега искам да ми кажеш ти какво смяташ. Че оси само си довърша за разлика Довърши. между купувача и нас. Купувач е човека, който иска да отиде и да си вземе апартамента на най-добрата цена. За него. Така. Него обаче собственика не го е наел да го консултира. Да. Докато нас ни е наел да ни консултира, той ти е гласувал доверие, като ти се обадил и ти е казал, Нечо, ела да ми видиш апартамент и да ми кажеш колко струва. И гласувайки ти това доверие, той очаква, че ти няма да го подведеш. Обаче отивайки там и ако ти кажеш това ти е цената, го подвеждаш. Добре, аз това до някъде би го разбрал, примерно да се довериш на, на Примерно, аз решавам да се доверя на тебе. Защото, примерно, като ти напиша името в а, интернет, примерно, Слав Христов, на мен ще ми изляза твои обяви, твой сайт, информация за хора, които си ти ползвали услугата, примерно. Ако ще излезнеш излезни, да. ме съдът. И, да, <сък> че, и аз на база тази информация ще направя преценка. Обаче, 90% от брокерите, Работят по такъв начин, че те не могат да излязат с името си и то примерно да ти кажа 10 години назаре. Ето, погледни за 10 години назаре, хората какво мислят за мене. Да. И да се да довериш на сляпо на някой в нашия бизнес, където имаме такава уникална репутация. За мен ще е пълна глупост. А пък и а, нещо друго. Колко пъти си имал случаи, в които ти отиваш на имот, който е, да речем, с 3-40% подценен и то за продажба. Много малко. Аз не съм имал. За, за съм имал. И там примерно казвам на собственика, виж сега, ти може да му вземеш каква са цена на този имот. И той ми казва, бе, аз не искам да се занимавам с найматели, за да ти го давам по-ефтино. Тоест, той знае, че цената му е по ниска обаче има някаква мотивация цената му е Докато при продавачите, аз с колкото продавачи се срещам, винаги се налага да ги свалям на земята. Имал съм такива случаи, малко последното беше, може би последното сега, една къща, много хубава в едно село Чибаловци, на 30 км от София. И момчето беше готов на 210 хиляди евро да я даде. Да. Я така, дай да пробваме, защото 210 ми се видяха малко. Не, че съм правил сделки в Чибаловци. Просто ми се видяха малко за това, което предлага къща. И няма с фол сравна, защото в това село се предлага една къща. Към, къщата е хубава, дай, че пробваме на повече. Пуснахме на 250. За един ден огледи имахме оферта на 280. Тоест, поради липсата на достатъчно предложения за статистика, вие не, да не може да определите точно цена. Не може да е Да. да. Но идеята е, че много по-рядко е продавача да е с по-ниска цена от реалната. В повечето случаи е това, което ти кажеш. Всеки от ти иска да вземе максимума, че е отгоре на това. Което. 40% на максимум. И... Нашата работа е да го смъкнеш на земята да може да се сделката. Да. Защото ти, бидейки продавач, ти имаш един основен избор. Да си мечтаеш да направиш сделка или да харчиш за пари. Да си харчиш парите. Разликата между нито и другите е, че ти правят сделки, а другите стоят и те просто са обявите, които гереме с години на пазара. Mm. Да те питам едно нещо. А, примерно, ако съседа утре, двама се срещат, един я каже на другия, продавам си апартамента на 80 000 евро и другия съзнателно знае, че цената не е 80 000 евро, дали ще пропуснем да купи имота? А примерно, ако знае, че цената на имота, да речем е 110, а не да не е 200, нали? 20-30% по-висока му е цената. Тук влизаме в такива морални, аз да, за това казах, че да. е репера по който да, да. съдим е морала. Да. Обаче морала не го хваща за да речем, да речем, че при приятелите и при роднините трябва да имаме най-високо ниво на морал помежду си. Е едно. Ако са ни, не е нас, ако ти се чувстваш да. брокер, мислят, да. ти, ако ти си си възприемаш професията като професия, която човек го ти гласува доверие за едно от най-важните неща в живота си, тогава трябва да бъдеш честен, коректен и така. Но в този случай, в който ти казваш, това са два маседи, които... Аз, се... аз, се опитвам, Фу, да на? изляза, аз се опитвам, опитвам се да изляза извън на мирогледа, примерно, в който само спекуланта съм аз. И, и, се опитвам да, да погледна през призмата на пазара всички спекуланти, до които може да се докосне един продавач. И да се види, нарича, примерно, както пречупваш ти hmm. спекулата през призмата на морала, дори твоя роднина да разбереш, че се продаваш. Даже по-скоро може да продадеш имото си на спекулативно ниска цена на роднина или приятел, отколкото да, на някой, някой случайно. Да, да. Абсолютно е така. Какъв ти беше въпросът? Той е съсед, какво Във... трябва да Във... направи? Не, по-скоро по били, били отказал сделката, защото ти ако го направиш е, това нещо, ще представи, си, представи си утре ти излизаш пред блока и твой съсед казва продавам си апартамента за 80 000 евро. Ти знаеш, че апартамента му не струва 80 хиляди евро. И му казваш, добре, аз ще го купа. Mm. Сега, първото, което е, ако аз съм ти съседа и знам, че ти си Цецо брокера, но ме ще лампа, да шом Цецо казва, купувам го, значи ще изкара повече пари. значи има нещо. Да, значи има нещо. Обаче, ти като направиш някаква спекулация, те нарочват и ти казват, е горе, това, онова. То е лош. То, да, да, ти си черен. Защото а, аз. съм черен. И спекуланта, що е, че не, в повечето случаи. Защото изкарва пари. Парите традиционно се приемат като нещо мръсно. Изкарваш ли пари, правиш нещо мръсно. И тук и пак стоим до, до възможността, от коя страна си на изкарването на парите. Ако ти имаш възможността да ги изкараш, тия пари М ще пропуснеш, тая възможност. М Смисъл не говоря so. за ти, Цецо, човека говоря за ти, човека, който е пред камерата, смисъл пред телевизора, а, който в момента гледа видеото, no, защото, да примерно, те като кажат, а, спекуланти, е голе, те с пак, почнаха смисъл за схемите. Пак искат да, да изкарват пари, пари пак те... изкарват пари. Е не стига, че ни товарат с комисионни да. маними и ти... правят. Ма, входи са в ходи съфърне, някаква нормална работа и си дай труда, сега, ако си тръгнал комисионни да Комисион, не. да. Пиявици. И, и, обаче, това е просто заради ролята, която вземаш в момента. Mm. А всъщност спекулантите са една доста, според мен доста съществена част от пазара на емоции. Като процент надали са много чисто по окрем 100 има хиляда купувача в момента. Колко процента са спекулантите нямам идея честно казвам да. но не са малко. По твоята работа по моята работа ще го познаеш от вас покрай мен имам 10 15 човека които свързали с мен с идеята да инвестират. Защото тук малко ще се объркат и понятията, кое е инвестиция, кое е спекула. Как може да различим инвестицията от спекулата? Ти ми кажи. Еми, кое... ли, лично за мен вече зависи какъв тип е инвестицията и какво се очаква. Тоест, ако ти подхождаш към сделката, аз имам крайна цел, всеки месец да получавам по 600 лева наем. Mm -hmm. ти, отиваш, ти искаш да инвестираш, да може да получаваш найем. Обаче въпросът okay. е. Ако на тебе ти изпадне спекулативно ниска сделка, ще я пропуснеш ли? Тоест ти спокойно можеш да си спекулант и инвеститор. Абсолютно. Да. И, и това не е нещо лошо. Не е нещо ти си, лошо. Ти си имал възможност, която просто си оползотворил и тук искам да вмъкна, че тая възможност аз в моите сделки на сделките на колегите, които са около мене, я виждам примерно на хиляда сделки на две. Да, В не, смисъл, са... Да, са, да, са, такива така драстично по ценение. Тони от К5 беше последният, който ми разказа такава история за където той е успял да направи сделка. Собственика е искал 20% по-малко, колкото е цената на имота му. Нямал е брокер, не е плащал комисионна. Тони е отишъл и е имота с него и е купувач на 20% под пазарна цена. Тони не е направил нищо. Да, Тони си свършил работа. Той защитава интерес на купувач. На купувач, той го е наел, да. Тони отива и си върши работата. Да. Обаче нали, тук за това да, да, да разглеждаме просто спекулата, защото <coughs> за мене ако флипъра бъде разглеждан като спекулант, флипъра не оказва негативно влияние на пазара. Той дава едно решение. Да речем пазара в момента според мене предлага два типа имоти. Едните са на шпаковка и за маска, другите са основно за ремонт. Mm -hmm. и да речем, че имотите, които са готови като крайно решение да може да, утре да го видиш, да го купиш и да влезеш да го ползваш, да речем, те са една прашинка. И флипъра вижда нишата да предлага такива имоти и вижда възможността да реализира печалба. В крайна сметка той създава, той развива един пазар. Mm -hmm. Да речем, ако няма такъв пазар, той го развива. Докато вече спекулацията между роднини, между това тя пада вече в тая графа и пак Обръщам погледа, всеки да погледне към себе си, ако му изкочи такава възможност, дали би я пропуснал. Да. Флипъра е едно такова особено животно, което хем е инвеститор, хем е спекулант. Но по мое мнение той не вреди на пазара. Не вреди на пазара, да. защото какво, как действа обикновенно флипъра? Има проект, който сега стартира. И той стига до него по някакъв начин. И какво правиш? Капарираш си апартаменти на зелено. Нали така? Както всеки един човек има възможност да, да. отиде да си капарира апартамент на зелен. Изчаква хикс време и решава да продава акт 14, акт 15, акт 16. Зависи кога му трябват парите, колко се е дигнал пазара. Вече особености. Но той генерално не променя пазара. Тоест .е. той не влияе върху движението на цената на имота. Защото дали ще инвеститора, който е почнал на 1,5 на зелено и ще свърши на 2 на акт 16. Така и флипара се движи с него. Да. Флипъра няма да го вземе на 1,5 и да го продаде на 2,8 8, или на 2,5. Тоест, флипари, като цяло, спекулантите, те са функция на пазара. Те не променят пазара. Ако трябва да гледаме кой влияе на пазара по негативен начин заради спекула, тук трябва да, да извадим дребния играч, т.е. флипъра или инвеститора и така, защото, да, те са голяма част, но не са те, те, които дърпат конците на пазара основно. А, а кой го дърпа? Строителя, банките, Строителите, економическата да. конюктура. Преговорих си с мой приятел строител преди да дойда, защото. Спекула инфлация, тук последно време вървят ръка за ръка. И в нашия бизнес, и в не само хранителните стоки, ако погледнеш на всичко, на всякъде. И го питах, кажи ми честно, колко са поскъпнали строителните материали по време на войната, колко поскъпнах. И той казва между 80 и 120 за различните продукти. Каха, ама ти го питах, не ми го казвай, защото си строител и да си оправдаеш цената. Кажи ми колко е реално. И той вика, толкова е правили сме изследване, толкова е. В момента много паднаха част от ресурсите. Единствено кабелите са се задържали високите цени. Нали, тия бурстъргуваните са паднали. И када, обаче, никой не върна цените назад. Защото се плащат. Защото се плаща. Ето един, един друг пример. Защото до момента герахме спекулата през очите на продавача. Нали, слагахме продавача като жертва на спекулантите. 2019 година. на апартамент, ново строителство в Надежда с гараж 115 хиляди евро. Трестаяна панелка в същия район около 110 хиляди евро. Да речем, в единия, примерно, ти ще го купиш на акт 14 или примерно в процес на строителство, но с някакви рискове. Другия, да речем, вече е построен. И поради тази причина, yeah, ти, ти може да му искаш тази цена. Почнаха да покачват цените, строителите почнаха да бутат цените на имотите. Къде е правомерно, къде е неправомерно, не може да знаем, защото не строим в момента, аз поне. И а, като не знаеш, въпросът е на старото строителство, какво са промени при него, че цената му да следва успоредно цената на новото строителство. Опираме тук до търсене и предлагане. Защото, нали, тук е ти можеш да си позволиш през това да искаш по-висока цена, защото към момента си отпечелил вщата страна, М -м. където няма толкова имоти и, и това не е ли спекулация? И ако спекулацията е лошо нещо, не е ли за едно и също нещо, което си имал в 2019, което имаш сега в 2023, без да ти се облагороди района, без да, си, да се без да промени имота, ти да искаш двойна цена. Спекулация? Една от дефинициите на спекулацията е реализираш печалба, възползвайки се от обстоятелствата. Да. В случая ти се възползваш от обстоятелствата за това, че в старото няма риска, и възползваш от обстоятелствата и дигаш цената, без да си направил кой знае какво, и е с цел печалба. И виждаш как и продавача, и купувача могат да се жертва на спекуланти. И, и много често, примерно, може да са. Смисъл, несъзнателно не, не спекуланти. Те да не го осъзнават, примерно да си казват, о, не, той целият пазар, задигай, ние ще се дигнем. Окей, okay, обаче ти не добавяш стойност. Да речем, строителя днеска създава от нулата нещо. И Абсолютно, той дава стойност на човека. Той, той, той го създава. И в да. процеса на създаване, ако му поскъпнат материалите, нормално е да дигне цената. Да. Обаче, ти, ти в което, ти, ти като и продаваш един имот, без да добавяш никаква стойност. Не е редно да си повишаваш толкова рязко цената. Тук вече въпросът е държавата по какъв начин може да регулира това нещо и доколко може да го регулира. По-скоро има и друг въпрос. Дали трябва? Замесеса, ако. Да, дали трябва точно. <съща> Замесеса, ако ти днеска си продаваш един имот, който струва да речем 100 единици, обаче ти го продаваш на мене. Смяташ, че аз съм симпатичен човек и заслужавам. Харесал да го... съм те допаднал да. okay. и ми го даваш на 75 единици. Никой нищо не може да ти каже, като си продаваш имота на по-ниска цена. Ти, да, и в същия ред на мисли, никой нищо не може да ти каже, като ти искаш по-висока цена. Въпросът е: има ли кой да ти го плати? Абсолютно. Да, обаче, от това нещо идва пък вече другия въпрос. Ако има кой да ти го плати, колко такива хора има, които ще искат да и плащат и колко време могат да ти го плащат? Защото. Успоредно с нарастването на цените на, на имотите, нали? автоматично ни се дига вноската по ипотеката. Ако преди живеенето в един трестаен апартамент струваше 900 лева, сега струва примерно 1500-1800 лева. Спасел, Служи е... заедно с нарастването на всички други на абсолютно цени? Абсолютно всичко, да. А доходите не нарастват пропорционално не с догоних. нарастването на, на разходите. Не ги догоних, факт. Влизаме в едно от такива интересни теми, които според мен е добре всеки да си зададе като въпроси и да се помисли как може да не попада в тази ситуация. Защото купувача, да речем, той малко трудно може да избегне варианта, в който да не стане жертва на спекулация, защото в момента купувайки старо строителство, да речем, че неговата цена наистина е спекулативно завишена. И тя е такава благодарение на липсата на предлагане. Да. Да. Обстоятелства. Тук вече да. и то не е даже спекулация ми е. Економик. Не, ме, това е пазара. Пазар, това, да. е да. Тука да. Е да. това е пазарната конюктура. Тук не е спекулация. Това е пазарната конюктура, която е жив организъм, която да се разширява, сфива, в зависимост от различни фактори. И тв, спекула, спекуланта действа вътре. И пак казвам, той е и лош, но и може и да не е. Може и да не придава стоеност, но може и да придава. Но пазарната конюнктура е такава, че го прави. Тук е въпроса е дали има. Е, че тук е на по, на по-различно ниво, по-различна терахия на въпро... въпро... покой, да. кой определя пазарната конюнктура. Банки Банките, банките, според тебе, доколко могат да влияят на пазара? Много. No. С възможност... В смисъл, ако банките, да речем, затегнат условията, могат да помогнат пазара да се нормализира? Според мен е основният инструмент, по който банките и като цяло пазара може да се движи, са със Ти знаеш ли, че ако, примерно, стане един нарязък срив на пазара на имоти, колко сектори около него ще повлекат крака? Много. No. But недвижимите имоти, цяло строителството, те са огледало на економическата обстановка в държавата. Ако тук се срути, ще това означава, че никъде не е добре. А това, доколко могат да влияят банките, представи си, че почне да се тръби, че банките ще вдигат лихвите. Както и в момента го има това мнение. Те не са ги вдигнали, кой знае. Кого. Да. Гледах в статистика на БНБ, и в момента средната на БНБ лихва е 2,57. Това не е изобщо много. Нищо. Не е да. нищо. Обаче в твоето ежедневие на брокер, срещайки се с хора, колко пъти чуваш, банките ще дигат лихвите? Но, да. да. Дали ще се случи или няма да се случи, не знам. Не и, съм къ... и в какъв размер ще се и в случи? размер ще наистина да. не знам. Не съм економист, не съм банкер и нищо. Но това, което виждам това, което знаме е, че пазара се движи от слухове. Да, обаче виж една друга статистика. Елена мисля, че ми я сподели в епизода. Възможно е да греша. 35%, 35 от сделките са с кредит. Останалите са с налични средства. Ама те свърших. Или поне ще свършите. Що са с налични средства, според те? И аз не знам. Аз чакам ги да свършат тия налични средства, като фали ръка тебе. Като фалира ръка тебе, тогава наистина са усети, много пари са вляха в пазара на имоти, Но... защото хората рязко изгубиха доверие към банките и си изместиха парите от банката в, в имота. имота. Да. Ама после нали тръгнаха, нали се тръгна лихвата по депозита да расте нагоре. Тя расте, после да стига на нула. После нула, после даже стана на минус. Да. За да държиш парите, там трябва да, да плащаш. Да. И съответно, да ги извадиш сега да. заради инфлацията и заради нулевите депозити, хората пак изкараха и пак ги вкараха в имоти. Въпросът е. В смисъл, имам предвид, че. Оказва вина, се, и... че има много пари. В смисъл не, не са бедни. Много. Да. да. В едно от предишните предавания един от гостите каза, че парите на депозитите не, не винаги трябва да ги гледаме като чиста монета, че са, това са парите на хората, защото той вика, примерно, БНБ дава кредит на някоя търговска банка и съответно търговска банка а, БНБ го отчита като депозит, защото той е кредит за банката, обаче е депозит на БНБ, защото М. БНБ един вид ги дава на депозит в другата банка и той тя ще получава лихви от тази банка. Okay. На и, и вика това се отчита в основния оборот на депозитите. Вика, трансферирането на пари между банките под формата, като дадат кредити една на друга, то се отчита като депозит за една от страните. Ясно. С лихвите е същото. Защото БНБ официалната статистика е тази. Обаче полево обстановката е различна. По-високи са лихвите. И говорих с кредитния, с който работим ние. И опих. какво е положението в момента. Сколко колко са се дигнали, дигнали ли са, за какъв профил клиенти са се дигнали. Той каза, дигнали са се, обаче примерно с около 0,5 единици, което на месечна вноска не е нищо. Но вика са по-рестриктивни относно по-низкия клас клиенти, т.е. такива, които са с по-малък доход. Което за тях дори може да кажем, че е здравословно за такъв тип клиент. Да, ще доведе до по-малко сделки. Да, ти и аз, колегите, няма да направиш толкова много сделки. в крайна сметка това е здравословно и за економиката, и за човека. Вчера имах една разговор с един приятел от Бургас. Иска да се купува апартамент, няма никакво самоучастие. И иска да комбинира някакво кредита да купи този емот. И аз му казвам, нали, ти имаш примерно 2800 доход, а ще имаш около 1300 лев носка. И това е при ниски лихви. Hmm. Добре ли е за тебе да влизаш в такава сделка? Смисъл, yeah. за месеца, аз на твое място бих си поживял малко под найем. И, и той живее за 300 лева под найем. Викам, е, като живееш за 300 лева под найем, викам, той е да не си живееш под найем, бе човек. ти живееш без пари. Буквално. разбирам, ако живееше на сегашните немни нива, които са, знаеш колко е скъпо в момента, окей, да има смисъл да го мислим, а като живее на 300 лева найем, и, се и, и аз това казвам, по-добре събирай пари, ако искаш да придобиеш собственост в някакъв момент, по-добре да пари, обаче да не влизаш в една хипотеза, където казваш ти, а, това е тип услуга, която ти правят банките, че по-скоро ще, отрежат, ако си кофти клиент. В смисъл, Абсолютно. с ниски доходи има предпоставки за проблеми. Аз на мога да ти дам личен пример, затова, затова казвам, че е здравословно. Мисъл. Аз съм от Враца. Бях малко, 17-19 годишен, на апартамента във Враца е на мое име. Родителите ми го ипотекираха, дойде кризата, и стана така, че беше много на кантар положението. Без малко да го вземате. Без... Всеки. Вървяхме с по две вноски назад. Изпуснахме ли вноска, ще да да замина. Затова казвам, че е здравословно. Да, да. Съгласен съм с теб. Обаче, аз мисля, че има смисъл. Пазара е такъв. Смисъл няма. Не може да посочим един да е виновен участник. Примерно, той да е основен виновник. Примерно, кажем, банките са основен виновник за ситуацията на пазара. Пазара е такъв заради купувачите, защото купувачите плащат цените. Ако купувачите не плащат цените, пазара няма да е такъв. Купувача е такъв заради банките, защото банките дават парите. Ако банките не ги даваха. Пазара е такъв заради строителите, защото строителите пък искат такива пари. Всички ние си правим пазара такъв какъвто е. И, и реално баланса на пазара може да дойде пак през всички. Тоест, настъпвайки някакво обстоятелство, което ще окаже влияние на всеки един от участниците на пазара, заедно, в смисъл реакцията на всички заедно, ще промени пазара. Дали ще Абсолютно. е надолу, дали ще е нагоре, ето примерно, има рискове строителите почват да строят по-малко, банките почват да отпускат по-трудно кредити, имотите почва да се застояват повече време на пазара, купувачите и продавачите реагират на това нещо и една такава съвкупност симбиоза прави нещата. Прави нещо, като жив организъм и като са ти органите вътре. Добре, разглеждайки, мисля, че добър поглед дарахме на спекулацията. Как е възможно продавача да се защити да не прави сделка с спекулант? Казвам защита, пак го поставям в ролята на жертва и поставяме спекуланта да бъде лошия човек. Според мен, като е осъзнат. Как... Дали е достатъчно? Какво ще рече да е осъзнат за мен? Означава да има представа какъв е неговият имот като характеристики, къде се. квадратура, състояние, локация, как се позиционира спрямо микроквартала, в който е. Ако вземем Лозанец, примерно апартамента е на Бигла, в съседните улици какво се предлага? Как се позиционира в макроквартала, в целия, защото Лозанец е голям. Да. И като има ясна представа за какво са му парите и колко бързо му трябват, като ги имате тези три елемента, той може да придобие ясна представа колко струва неговия имот. И колко бързо иска да го продаде? И най-вече за какво са му парите? Същото ти, ти си се натъквал на хора, които иска да продадат, но нямат много ясна представа какво точно ще правят, или представата им различни. различна. Изкривена е различна от реалността. За да ги има тези три фактора, които да го направят не жертва, какви варианти има той? Или сам да опознае пазара или всичко, или да си наеме доверен брокер. С... Хората си че на нас ни плащат за една: ето като дойде, отвори го на 5 човека, пуснала една реклама, отвори го на 5 човека и мизе 5000 евро комисион. Пускай реклами, отваря врати. Ето. Точно. Очевидно, рецептата е лесна ако и може сам да си го направиш. Мене много често на детската площадка така се шегуват с мен <laughs> родителите и викат, ево пак хоря да отваря врати, пак се прибира с 5000 евро. Викам, знаеш ли, ти осъзнаваш ли какъв късметлия си? Викам. Първото, което е ти имаш телефон. Значи ти вече са на 50% брокер. Брокер си. Да. Второто, което е погледни, колко врати има около тебе. Почва да отваряш, бе. Просто почва да отваряш, бе. <laughs> А, с Димитър Христоф от Явлена, в епизода с него, той беше така добър да ни донесе статистика, смисъл да ни даде част от статистиката на сключените сделки на Явлена. Хм. Това е информация за която строителите плащат а, преди да си проектират сграда именно в съответен район, какъв е интереса, при какви цени за имотите, какви къде е става сделката, интересите. какви апартаменти се търсят. Смисъл всичко, цялата информация, която е ценна за един строител. Той, той сподели смисъл за няколко района. И за младост, докато той ми казваше цени на сделки, аз от телефона си проверих какви са цените на обявените имоти. Средната цена на обявените имоти беше 1930-40 евро. Средната цена на сделката беше 1730-40 евро. Това са близо 15% разлика между офертна цена и цена на сделка. И, да, и тук вече е момента, в който да си, всеки продавач да се зададе въпроса, изкарвайки си имота на 200 000 евро, ти би ли вярвал, че някой ще намали 30 000 евро да направите сделка? Не. И аз не бих. Обаче, ако той излезе на тая висока цена, защото да речем, няма смисъл да наема мене и тебе. Ние сме хора, които не влагат никаква стоеност за парите, които взимат и той може да свърши нашата работа не си свърши само с интернет. Да. Има Google, ще се изтегли договор, има интернет, ще се пусне имота. Или може да си найме адвокат. Но, нотариус, не, нотариус ще му провери документи. Коя е работа на нотариуса? Той за кой ще вземе Да, е да, да, може и така. Да. И той може да свърши всичко сам. Влиза в интернет, осреднява стоеностите, които вижда в интернет и се пуска имота, да речем, на средните цени, които вижда в интернет. 200 000 евро. Аз даже бях гледал едно такова клипче, и го бях споделил смисъл, където един колега каза, лесно се ценообразуваш, бе. Влизаш в имот БГ, маркираш район, маркираш апартамент, търсиш, виждаш горе средна цена, умножаваш по квадратурата, даже се беше снимал епо как се смята квадратурата, ето ти е средната цена и почваш и продаваш. И продаваш. Да. Да не говорим, че средната цена са формулирали от имоти, които циркулират с години в е това са непродадени апартаменти. Да, да. Това е много, там са непродадени. Там някой си мечтае за пари. И той нямаш никаква идея от колко време се продава това. Да. И влизаш и се сравняваш по него. Един, имот, един продавач днеска, ако излезе на 200 000 евро на пазара, при реална цена 170 000 евро на сделката, какъв е шанса да направи сделка според тебе следващите два месеца? Много малък. А 6? След 6 месеца може ли някой да го купи на 200 000? Ще го купи на по-малко от 170. Колкото повече се увеличава времето, не се ли увеличава шанса да си намериш правилния човек, който да оцени качествата на имота и твой вкус и стил, който си вкарал в него? Хипотетично, да. Хипотетично, обаче в действителност. Но в действителност е много трудно. Да. Защото нали, даваме да шанс времето не е наш приятел и даваме шанс колкото повече време, толкова повече възможност имаме да съвпаднем с този човек, който да, търси с нашия Както се казва, да дойде мой човек. Аз като почвах в бизнеса с недвижими имоти, моите менеджери ми казаха едно нещо. На пазара на имоти прости хора няма. В смисъл, нямаш шматки, няма бълъци. Mm. Няма го готова, примерно, аз ще изчакам шматката, която ще ми плати 30 000 евро за вишен имот. Няма го той човек, човек. В смисъл, той е извън обсега ти. И дали ще участваш в спекулативна сделка, изпълнявайки ролята на ощетената страна, Виж, вече няма, жертва. няма има, жертва. Има печеливши и ощетена страна. Дали ще участваш в спекулативна сделка, в, Ти, в смисъл, дали ще си от страната на ощетения, е въпрос на личен избор. Абсолютно. Абсолютно е така. Мисъл. Според тебе добро решение и е да звънни, брокера, да звънни на 10 брокера, да звънни на 10 брокера и да осредни информацията, която ще чу от тях. Да, да речем... Ти си човек, на който не мога да се му доверя. Аз съм човек, на който не мога да се му доверя. Или примерно да извика 10 брокера, да не осредни информацията, а примерно да се довери на това, в който вижда най едно спокойствие, на едно възможност да се реализира. Това да също да е измамно. Защото ти не знаеш на какъв човек от среща попаднеш. Той може да е добър търговец, може да е добър... Сладка думец, както с... се обича да оказвам. Точно така. Но той може да не е човек с висок интегритет. И когато този човек, който ти отидеш при него, той не е с висок интегритет, тогава ти се поставяш в неизгодна позиция. Самичък. Самичък. А за това няма жертва, няма ощетен, има хора с, от едната страна са хората с интегритет, а другите са хората, които са се поставили в такова положение. Тоест, тук е въпросът на личната отговорност, ако ги съберем и двамата. Един има лична отговорност как да постъпва, правилно или не, а другия има личната отговорност да вземе информирано и обосновано решение. Има една приказка, нали, месокомбината ще работи, докато има телета. Факт. Да, и всеки трябва да поеме личната отговорност за собствените си действия. Но тук да се срещне с 10 човека, какво означава това? ти продаваш имота, ти си нейчо продаваш си апартамента, решил. Аз не, не им възлагам продажбата. Просто да речем. Ще се консултираш да. с тях. Да. Звърниш на 10 човека. И идват 10 човека. Различни хора, различни познания, различен опит, различно мнение. Какво ще направиш? Ще вземеш средно аритметично от 10 човека цената и ще я разделиш на 10 ли? Ами, примерно, представи си, ако са 10 добри брокера, според мен не би трябвало това, което ще кажат, да се разминава с повече от 3% до 5%. В смисъл, според мен защото ако влезеш в интернет, пуснеш лозенец, трестая на апартамент, ще видиш апартаменти за 200 хиляди, ще видиш апартаменти за 800 хиляди. Mm. Диапазонът е доста голям. Обаче ако има примерно между 3% и 5% разминаване, между няколко мнения да не са 10, 3 да са, 5 да са мнения, обаче ако са в тесен диапазон, Очевидно някъде там е цена цена. Ще ти кажа един случай, се сещам сега. Изпаднахме горе-долу в такава ситуация. Като попаднахме, Ники Башев от Приво Плюс. Да. Мариан, Георгски да. И аз. Да. Аз съм работи, имал съм удоволствие да работя с тях и с, и с дълго тях. време. Да. Големи пичове са. И да. двамата, и са готини момчета, и са добри, и свестни. Да. Мариан не искаше да работи един най и ни го даде на нашата фирма. Така се случи, че отидох аз да се запозная с човека, отдадохме апартамента, човека реши да го продава. И аз сега, пред мен е какъв е избор? Да кажеш на Марианче? Да каже на Мариан, че да. се продава или не. Мариан ме е изпратил, той ме е с този човек, дигам телефон и му казвам Марианка, апартамента се продава. Ти знаеш, че на 100 колеги един ще го направи това нещо. Мариан казва, благодаря ти, вратле. И така. Човека по препоръка отива и се свързва и с Ники Башев. И той ни казва: Говорят, нали, съседи, кой се? Човека е открит. Да. Искам да видя кой какви условия ще даде, какви срокове ще поеме за продажбата и всичко. И ние тримата знаем, че сме в равно състезание за този апартамент. И нито един от нас не си позволи да каже нещо лошо за другия или нещо такова. Даже напротив ние се чувахме по телефона, не сме се наговаряли какво да. да направиме за да може да предсакаме да. човека, но ние си бяхме в контакт за това, че се бориме за един апартамент. А някой позволи ли се да му каже, примерно, ти знаеш, баше, примерно, ква цена ще му кажеш, знаеш, Мариан, ква цена ще му кажеш, да му кажеш 10 000 евро по-голям, само, само да го вземеш. А, за цената не сме си говорили, защото тук щеше ще да стане вече против клиента. Щеше ще да. Ще стане монопол. Да. Като отидохме на срещи, всеки си каза цената, после се чухме и си казахме кой каква е цена и казвам. Да. Но и не сме се оговаряли предварително. С разминаваше... по около 5000 евро. Което на фона, примерно, на 150 хиляди евро, както казвам, аз е 3%. Горе долу толкова излезе. Да. Да? Но човека тогава имаше късмета да попадне на трима готини колеги. М ние сме работили заедно. Той Мариан Георски беше в Примо Плюс, когато аз бях в Примо Плюс. И смисъл ние сме работили заедно. В една школовка сме били. Mm. Той реално е попаднал на хора, които търсят препоръки. И затова са получили препоръка за. Само, само, ти не си бил в Примо. Да, само аз не съм бил в Примо, наистина. Да. Да. <laughs> а, така че. Това е един а, метод. Тук обаче има нещо, което а, трябва много интересно да, го, да го вмъкнем. Аз ти казах примерно, сега вънка, докато идвахме насам, ти казах за една от моите стратегии, които прилагам за имотите, които продавам. Което е много хитро и е да. И според зависи способа за продажба, който използва всеки, той може да постигне различна цена. И примерно аз имам моя стратегия за продажба на имоти. Използвам всеки инструмент в различен момент спрямо начина по който. Само секунда, аз това го а, спрямо начина по който смятам, че работи най-добре. Защото mm. сега, примерно да почна рекламата в района, да почна кампания или нещо такова, всеки инструмент го подреждам във времето от рекламата на имутата, когато смятам, че той действа най-добре. И аз си давам на те, като продавач тая моята цена. Обаче ти не може да постигнеш, примерно, защото ти какво правиш като продавач? Какво прави всеки продавач? Пуска си обява. Пускаш и обява в имот И разказва и, на ССЕЙ. Или и да не е имот Всеки един имот има портал. И мота потъла там. Се, примерно ти влизаш сега в Лозенец и гледаш хиляда обяви. От тия хиляда обяви ти знаеш, че 4-5 то гледа. Дали ще може да извадиш, примерно, за 300 апартамента, Ако филтрираш. Трудно. Трудно. И обаче ти като продавач, хвърляйки твой апартамент там, той става една от хилядите обяви. Mm. Докато избирайки да работи с тебе, ти на първо място му предложиш имота му на твоята база данни от контакти, които те в момента не ровят активно в интернет. Обаче, при възможност за добра сделка, ще се включат. Ти имаш контакти на брокери като Ники, като Мариан, като мене, които също си запазват някакви клиенти, които може би не са звънали на тебе. Mm. Извъннеки ме да му информираш. Аз ще доведа клиенти. Това нещо увеличава шансовете за сделка. Рекламирайки в района, Твоята работа е да създаваш интерес към имота. Абсолютно. Докато на продавача не му е това работата. И е В въз... смисъл, цялото това нещо го казвам в подкрепа на мисълта ми, че ако примерно отидем трима човека и му дадем или 5 човека, и му дадем цена на продавача, ние му даваме цена, на която ние можем да договорим сделка. Обаче е много възможно той да не може да се договори цена смисъл да се направи сделка на тази цена първо няма да генерира най вероятно такъв интерес за да. да има хора които да му е платят. Обаче това е само един елемент от цялата верига докато той подпише акта и си вземе парите. Защото след като ти си му генерирал интереса и има човек който иска да, да го купи и каже да това е само първата част от всичко натам а всичко натам. Не е леко и може да се скъса веригата на много места, в които той най-малкото и заради опит, че няма опита, може да не ги види и да ги предотврати. Затова, освен, че ти му генерираш клиентите, ти му правиш изделката, да, може да пробва сам какъв ще бъде успеха, най-вероятно няма да е такъв, какъвто ако си наеме, свестен, готин брокер с висок интегритет. И не го казвам, защото съм брокер или защото ти си брокер. Това е същото като да отидеш и да си немеш интериорен дизайнер. Аз между другото сега го осъзнах това нещо. Защото като си обзавеждах моят апартамент, викам бе, аз нали, минал съм през толкова апартаменти, видял съм толкова решения и не ползвах услугите на такъв човек. И сега съжнаваме няколко път стоим вкъщи и си казваме следващия апартамент, който ще имаме, ще го обзаведем изцяло единствено само с дизайнер. Точно защото имат опита, защото знаят веригата, и знаят къде какво може да стане. Това са неща, които ти не, не ги виждаш дори. Да. Не може ги. Смисъл. Нямаш готовото решение веднага да ти изкочи. Да ти задам един въпрос, за да стане по-ясен. Примера за работа с Брокер. Представи си, че ти продаваш един апартамент продаваш го от 30 дни. Имаш обаждания и си провел примерно в рамки на последната седмица, да речем 10 огледа, от които 4 ти предлагат оферти. Ти продаваш апартамента на 100 000 евро. Чай се, да видя да, какво, е, какво е уравнението. Имам имот, продавам го от един да, месец. Имам на, 100 на 100 000 евро си. Последната седмица имаш 10 огледа, okay. от които 10 огледа имаш 4, 4 оферти. оферти. Добре. Една оферта на една на 92, 1 на 93 и 1 на 94. Какво ще направиш с тия оферти? Ти продаваш на 100 и имаш 4 оферти на 91, на 92, на 93, на 94. Със сигурност първото нещо, което трябва да направиш е да кажеш на собственика. Обаче какво би го посъветвал? Ако аз съм собственика, представи си, че продаваш моят имот. Какво ще му посъветваш? Да върнем отговор на всички, че имат еди какви си оферти. Би ли му посъветвал да предложим на всички 97? Не, бихте посъветвал да предлагаш нищо. Бих ти казал да кажем, който пръв направи крачка, той губи. Да. Така, тоест, че не бихте посъветвал. То, тоест да, посъветвал да, предлагаш. Да, да им кажа, има и друг интерес, вашата оферта. Има е... други да. интереси. Да. Три. Да. Вашата оферта е една от тях. Даваме три или четири дни, всеки да помисли и тогава ще решим. Но офертна цена са продава. Защото те не знаят колко е. Да. Окей. Okay. Друга ситуация. Аз пак се продавам мота Същата ситуация сме. Обаче за последния месец сме имали четири огледа и имаме само една оферта на 90 000 евро. Или на 91. Какво ще му посъветваш? Е тогава ще ти посъветвам да предложиш нещо. Тоест вече да, да да върнеш. Да. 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 върнеш оферта. Това е ситуацията, в която се намира всеки един продавач. Работейки с добре избран брокер. Защото, нали, не с всеки брокер може да постигнеш този резултат. Работейки, направя, ако си направил коректен избор, ти в тази ситуация ще имаш хора с които да преговаряш. Hmm. Или хора, на които да дадеш възможност те да преговарят с тях, с твоята стратегия. Hmm. Защото аз, примерно, бих казал на всички, вижте, печу, е гъвкъв съм, окей okay, съм да коментирам цената, 97. И имам 25% шанс през всеки един от тях да успея. Да имам 4 опции. Тоест, се, се някъде ще ми се усмихне. Да, факт. А, един от тях ще, ще, ще Твоята стратегия, виж сега, пък е по-добра. Аз ще се открадна за следващия път, в който имам такава ситуация. Защото ти, не, не се намаляваш от цената. Не. Ти им казваш, имам още, И им още е офер, Имам още някакви оферти. Ако искате да купите... Смисъл, всички оферти са под цената. Ако искате да го купите на продажна цена, а ви Шокот, някой така, да... Някой да, му му да, кажа 98. да, Или 100. да. Именно, именно, именно. Всеки може да се подобри офертата. И, обаче, това може да го направиш само ако имаш с кой да преговаряш. На тебе трябва един човек, на който да провериш мота. Обаче, в преговорите се ражда добрата сделка. Точно така. Е а добрия брокер, той е усилвател. Ако в... Във... Усилвател. Да. Това е добра метафора. Да. Той, благодарение на него повече хора ще чуят за това, че имота ти се продава. Ако повече хора чуят, повече хора ще проявят интерес. Ако повече хора проявят интерес, с повече хора ще преговаряш. С колкото mm. повече хора преговаряш, толкова повече пари ще вземеш. Факт. Ако на, входа, ако на входа всичко е повече, на изхода всичко пак ще е повече. Ако на входа е по-малко, на изхода ще е по-малко. Така че, а, това тук го вмъквам в а, контекста на, като продължение на това, което казах нали, за срещата на собственика с а, брокерите, за цените, които те ще му дадат, за рекламата, която те правят. Защото ти му даваш цена, на която смяташ, че можеш да му продадеш имота, спрямо рекламата, която ще направиш и интереса, който ще генерираш. Обаче, ако рекламираш само в имот БГ имота му, какъв е твой шанс да изпъкнеш пред конкуренцията? Е, почти никакъв. Не, бе, имаш шанс. Зависи, имаш шанс. С цена. Да. С цена. Имотният портал е математическа машина. Тя ти изкарва имота, с който е с най-ефтина цена на квадратен метър, най-горе. Или си платиш. Да. Okay. Така че, ма, ти, ти да си платиш, аз това нещо много пъти съм го давал. като пример. Представи си, че отиваш в магазина, да си купуваш минерална вода. И сега, примерно. Любожечев се е пуснал водата на 50 сотинки. Вода свобода, инициативата апартамент за един цент. Пуснал е на 50 сотинки. Mm. Обаче Цецо продава неговата си вода по-добре и е платил на магазина неговата вода да е на вип място. И иска 2,50. Клиента дали няма да се огледа за... да намери някаква друга вода. Даже да не знае, че тая вода е в магазина. Да се огледа да потърси друга водичка, да каже, а много скъпо се продава водата. Чакаш ви да ли да има някакви други води? Mm. Те е в мотоните Ти ще си платиш, да излезеш най-горе, ама като си на Ще се огледа. Да. Тоест, клиента, клиента пазарува на сравнителен принцип. Той плаща там, където вижда най-много стойност за най-малко пари. Или стоеността е съобразена Не. с това, което плаща. и от това, което занечихме сега тук последните минути в началото с темата, с която тръгнахме, е, че хора, бъдете отговорни и бъдете информирани. Да. Това е. Ако искате, работете с брокера. Ако искате, не, това няма нищо лошо. Но за да не саботирате себе си, бъдете отговорни към себе си. И търсете хора с висок интегритет. Тук вече мога да отворя една друга тема. Ти мога да знаеш, че са пребал, ако в смисъл, ако не знаеш, че си се преебал, ти не си се преебал, реално. Да. Защото собственика, който продава на съседа си апартамента на 30% по-низка цена, той няма усещането, че е предсакан. Няма. Аз имах една клиентка, това съм го разказвал, не знам къде съм го разказвал, тук в подкаста не съм го споменавал, мисля, или поне не съм го казвал скоро. Продаваше на улица Оборище, до Мол Сердика, апартамент, който беше 55 квадрата, среден етаж, южно изложение, ново строителство, mm. собственичка има ли са парцел, построили са с сградата. Да, и са им дали един етаж апартаменти. И тя продава един от апартаментите и има приятел адвокат. Това нещо се случва 2016 2017 някъде там. Когато цената на двустайния апартамент в София беше около 85 000 евро в хубавите райони. И ми се обажда и ми вика, не, че те, те продавах един от апартамент. И викам, сериозно ли? Викам, що не се обади? Еми, тук един мой приятел адвокат ми каза, няма да плащаме комисион, няма ще плата при нотариус, аз ще оправя документи, ти няма да плащаш нищо, само ще преведа парите. Викам, за колко пари си продаде имота? 50 000 евро. Голям приятел, и, е. и, тя, и тя не съжаляваше за тази сделка. Дори след като и казах какви са реалните нива, на които се случват сделките в района, тя не съжаляваше за тази сделка, което беше много интересно за мен. Обаче, към момента, в който тя ме информира, тя не е също че е предсакана, защото тя нито е се занимава да вади документи, нито е плаща комисион, нито е е ходи при нотариус. Само днес спи и утре сметката и цък 50. Опа, честито. Да. Обаче повечето хора най-вероятно биха се ядосали, ако разбереш, че си изгубил 35 000 евро от приятел. ползи, баях. Да, е още малко и два апартамента, че? Да. Факт. Смяташ ли, че може да добавим още нещо към темата с спекулациите или да си оставим вратичка да направим друг път друго видео. Защото ние, да развиваме. Ти виждаш, това е една жива тема. Може да говорим още да едно. Има какво да, да се каже. Да. Има още с... части от спекулата, които могат да се засегнат. Така или иначе, вече говорим бая време. Нека да оставим да се изгледа. Ако има интерес, ако има въпроси, не пречи да, да се направи да. още едно. Да. Аз просто тук исках да просто да подчертая като за финал, че дали ще участваш в сделка с спекулант, както каза и ти, е въпрос на личен избор, на решение, на подход към пазара. Ако, ако зрителя, който гера подкаста, подходи разумно към пазара, шанса да участва в сделка с спекулант е минимален. Лично според мен спекулантите идват след третия, четвъртия месец, когато вие сте на пазара. Тоест, до 3-4 месец може би няма да спекуланти или няма да влезете в сделка с тях, обаче след 3-4 месец шансовете да почнат да идват само такива и да, да има шанс вие да влезете в сделка с тях е огромен, защото аз имам а, в благодарение на подкаста имам такива контакти, които те следят пазара по-активно от мен, а те не са брокери. Има такива хора и аз имам. Да. Имам такива хора, които знаят повече проекти от мен. Те просто търсят възможностите да. и като намерят възможности, се възползват. Благодаря ти, че се включи. И аз благодаря за поканата. Я. За мен беше удоволствие. С всеки гост Създи. си отварям вратичката за последваща покана за различни теми, защото целта на подкаста е да дадем добавена стоеност. Благодаря пак за поканата. Хубаво го правиш. Върви и е ценно. Така че продължавай. Мъси много. <laughs> към всички, които останаха до края на епизода, ще, ви, ще се обърна към вас с една моба. Ако познавате човек, който продава имот, споделете му това видео, поради простата причина, че той най-вероятно може да стигне до етапа да участва в сделка с спекулант. Не го споделяйте на стената си, не правете услуга на мене, направете услуга на някой ваш приятел или познат, който си продава имота, като това просто да бъде още един източник на информация, от който той може да вземе средноаритметично. Благодаря на всички останали до края.